Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно у Валя. Аз съм Валя и днес предлагам да приготвим бисквитки. Тези бисквитки са знаменитите нью-йоркски бисквитки. И погледнете колко апетитно изглеждат отвътре, пълни с шоколад, с ядки. Много-много са вкусни и са доста големички, както всичко американско. По-големи са от обикновените бисквитки. За размера ще ви разказвам още. Сега погледнете какви продукти ни трябват. Трябва ни 320 грама брашно, трябва ни по рецептата 200 грама захар и пакетче ванилина захар, но аз използвах само 170 грама захар, който обича по-сладко, да използва 200 грама. Следва краве масло, 200 грама краве масло, също така 2 яйца, 2 средни яйца, аз използвам размер М, и също така трябва ни 3 грама бак пулвер, около 1 чайна лъжичка, 2 грама сода, содата е 1 трета чайна лъжичка и половин чайна лъжичка сол. И сега следва най-вкусната част, трябва ни 300 грама шоколад, използвам и черен, и млечен шоколад, и 100 грама орехи. Ако не обичате орехи, може да използвате други ядки, но в оригиналната рецепта се ползват орехи. Черния шоколад, аз използвам от него повече, 180 грама. Той ми е вече на капки, а млечния шоколад, взела съм цял шоколад, дори шоколада е с ядки, това не му пречи. Вземам 120 грама млечен шоколад и го нарязвам също на по-малки парченца. Орехите 100 грама, приготвила съм и просто съм ги разчупила на по-малки парченца. Няма нужда да наситнявате много. Орехите трябва да си усещат в бисквитките. Сега връщаме се към брашното и сипвам брашното в тава, покрита с хартия за печени. Равномерно разпределям по тавата, нагрявам фурната до 200 градуса и в продължение на 15 минутки трябва да запечем брашното във фурната. След 15 минутки ще видите как самото брашно придобива един по-кремав цвят. Ето, погледнете, това е готовото запечено брашно. Вижте как изглежда. Сега събирам така с хартията топлото брашно и отново го присипвам в купичката. Готово ми е и брашното. И започваме сега с самата рецепта. В купичката съм сложила маслото. Маслото ви трябва да е меко, с тайна температура. Дори погледнете, моето масло още не е съвсем меко, затова го изчаках още малко и след това отново започвам да бъркам маслото. Ето, сега ще ви покажа. Ето, това вече е размекналото си масло. Добавям захарта към маслото и разбърквам хубаво захарта с маслото. Тук не се стремим изцяло да се стопи захарта в маслото, просто трябва хубаво да разбъркаме. Добавям също така и ванилината захар и добавям солта. И отново започвам да бъркам тази смес. Захарта, както казват в оригиналната рецепта, трябва да се стопи на около 70%, т.е. малки зрънца захар, ако разтъркате сместа между пръстите, все още могат да се усещат. И след като вече постигнахме такова състояние на нашата смес, можем да добавим яйцата. Яйцата прибавяме към маслото и захарта, едно по едно. И за да се разбърка вече по-добре цялата тази смес, лъжицата, с която разбърквам, сменям с телена бъркалка и започвам. Слагам ето второто яйце и започвам вече по-добре да разбърквам тази смес с телената бъркалка, или може да правите същото с вилица. Погледнете, и трябва да стане възможно най-гладка тази смес. След като постигнем това състояние, можем вече да минем към брашното. В запеченото брашно добавям набухвателите, содата и бак пулвера и екичко само разбърквам с запеченото брашно и содата и бак пулвера. И сега трябва да добавим и брашното с набухвателите в купата към другите съставки. Но трябва да пресяваме междувременно брашното, защото при запичането то се е спластило. И така на порциики, добавяйки постепенно брашното, разбъркваме останалите съставки заедно с брашното.
Когато добавим по-голямата част от брашното, тестото става по-гъсто, отново сменям телта с лопатка или с лъжица и започвам вече окончателно да разбърквам брашното с всичките съставки. Получава се ето такова, погледнете, красиво меко тесто. И сега останалите вкусни добавки можем да добавим и към тестото. Слагам и двата вида шоколад, слагам орехите и разбъркваме окончателно вече готовото тесто. След това готовото тесто прибираме в хладилника за около половин час. След половин час изваждаме тестото и продължаваме с рецептата. И както вече ви обещах да разкажа за размера на бисквитките, от това количество тесто, то излиза около 1150-1200 грама, трябва да излязат според оригиналната рецепта 6 бисквитки, като всяка една от тях тежи около 180 до 200 грама. Притеглих 180 грама от тестото и си получи една огромна топка и затова за себе си реших, че наистина тези огромни американски размери не са за нас. Разделих моето тесто на 10 части и формирах 10 бисквитки от това тесто, всяка една с тегло около 110-115 грама. Дори си мисля, че ако ги направим по 80 грама, ще е най-оптималният размер за тези бисквитки. Слагам готовите топки от тесто върху хартия за печене. Трябва да има голямо разстояние между тези топки, защото при печенето във фурната те ще се разтекат и ще заемат повечко място. Фурната ми вече е включена. Фурната трябва да загрее до 190 градуса и печем бисквитките точно 12 минутки. И след като ги извадим от фурната, веднага не ги местете бисквитките, защото ще се разпаднат. Трябва леко да изтинат около 15 минутки, след това вече може да ги местите бисквитките. И остана само да ви покажа готовата бисквитка как изглежда. Отгоре има хрупкава коричка, а отвътре бисквитката си запазва мека, нежна, с двата вида разтопен шоколад, с леко припечени орехови ядки. Много, много са вкусни тези бисквитки. Съм сигурна, че вече сте харесали тази рецепта и за тези, които ще правят същите бисквитки вкъщи, аз както винаги долу в описанието под това видео ще оставя всички необходими продукти с точните им количества, за да ви е по-лесно с моята рецепта. И както винаги, приятели, аз ви каня отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и старите ми видеа, има много рецепти на канала Вкусно Вали. Оставяйте вашите коментари, лайкове, предполагам, че не ви е трудно, а на мен ми е приятно да общувам с вас.